да направим батъла, да съберем тук. Батъл филм брейк. Аз и всеки лично с вас, че и Бобо. Айде, да не е по-добре, защото няма да правим, няма да се посочваме накъдето не знам, че сте вие и какво правите, кой ще ви скрие и защо се ни гавите, когато си играете. Ти си пишеш римите, а той ги учи. Това е филмът, брат, ти си син, а той знаеш какъв е ключи, защото така се заключи римата тука. Ти ще ми вкупа, брат, такъв е филма и не ми пука. Отдал на моя човек, секта свет беше извън проекта, но сега ще ти покажи какъв е дефектът. Дай, мой Ти да се мислиш, че бе сеш най-силен. От гората и Старван, в гората и сме силен. Ти си брат, си пасивен. Йо, изкривен и ей така, ти се мислиш за агресивен брат. Защото тук се мисля за генгста шитове, пък с батъла. Главите ви ще са в винтове, правим финтове. Ей така, братство, ти може да го разбираш. Може да се кефиш, да се депресираш, обаче умираш. От римите ми сам се депресираш, като мъчиш, докато сам си изпаваш. Знам, че се предаваш и много се излагаш. Сещаш да, това е фристайл, тук на микрофона. Смени си тампона, защото си царя на салона. Да, не може да продължавам, не се предавам. Скривото в тебе направо ви слагам. Пък на Бобо ще му кажа, че ще му го слагам много. Ще ме рита да са майката, ще лаеш като 4 много. Окей, аз ще продължа след секта и ще ви покажа, че вие сте инсекта до инсекта. И такъв е филма, хищне ме е бе, дали се плетете или изобщо не можете да разберете. Разбирате и не спирате да се насирате, когато се осирате, пак да разбирате и игнорирате гласуването, което показват хората. А вие сте факти, обаче чувстващи умората, флората пак ме мажи. Кой си ти, какво ще ми каже, кой до теб и кой ще ме размаже. Не знам дали ще ме откаже, но може да върви нагоре да маже. Защото знаеш ко? Не знам, брат, даже. Защото много съм размазан, аз си казвам това, което имам да казвам и го казвам и на теб и на него. Не знам дали е него, както ти ми говори някакви измислици с него. Човека, който повтаря и същи рими, говори ми за зими, аре зими, моите рими взими. Това е брат, римите ми не са крими, като на циката тебе с криката, защото това е стилма на тефрика, който му пъснал в бата и си измисли, че има мозък вътре, там, тя е празна. А физиономията ти празна, пак ще ми покаже, че ще ти кажа, което си искам и не ме е бе, дали стискам срещу тебе или ти подавам ръце. Окей, браце, аре вземе микрофона от мене, кажи ми какво ще става, брат, ти си мой. Джон, къде си пак? Какъв е този филм? Кръстил се за Джон, защото не си от тук, май. Примите ли ти си, че мести не си, а главата ти я няма, къде ти е листа вече. И двамата сте жикста, ама на теория, лично казано и двамата сте джита без територия. Какво ще стане? Твоята теория ми пута като глория. Ей, скейтър, шефека, само ще ти кажа тая дъска. Малко по-полека да не те накарам да издеш туризма, дето ти е в кека. Гладната ти струна, струва ми се мека. Разбираш ли това? Ти си като туалетна хартия, е мека, нали така, да, това е смисъл. Викаш на Вера ми Бобо, че няма севте. А ти си на скейт клуба най-голямото хюмне. А пък не бе, ще ти кажа само едно. Не ти ли цвикна да правиш батъл с мене бе калум? Ти май си циганин, бързо на сапун. Бързо вдигнете малко шум за този шум, да не се разплаче, защото малко му паляче. Вика ми нещо, так както той каза, ние сме като лего. А Вера ми Бобо сега ще ви наеди, ще подреди вашите размазани глави, наркомани долу ни. Момче, личи се, че си солка. Дигни ръка и влезва в ми кръжока. Какво ти става колко не те си притеснява. Когато говоря, главата ти протича и става права. Все едно обичаш да таряка на късата права. Все едно не знаеш какво става, като говори за майка ми. Слагай си от чулата скри, защото са притесни. Какво ще ми направиш ти? Аре, той
той да се включи. Мога да направя 1 на 2 и 2 на 5, ще да знам, няма идея, защото мога да стигна за самолета, когато поискаш, човека. Какво ще направиш? Искаш да ма знаеш, ама трябва да се постараеш. Нали знаеш? Какво ще направиш? Аре да те чуя. Няма. Хора ме чуеш, бе, ти си глупак и не можеш да ме слушаш, да се махаш от тук, да ходиш някъде да се напучиш. С вас джи, той идва от Бориславов, той е много луд, брат и направо прави факти, як те обех вкарал, бро. Не ме интересува даже откъде е това взе. Ей, братле, искаш казвай някъде, защото не ме е без за теб. Кой си джи, факт, джи, проклет, той е джи, той е поет. Да бе, много е размазан, много шет. Е, факт ти глупака, е факт ти стъпия клоун.